меко казано мръсен вентилатор. Погледнете какъв е. При нас причинете този лаптоп за SSD, за почистване. Ето може да чуете перката, как без никакво натоварване. Просто включиш лаптопа, тя извива супер, така че сега ще го почистиме. И я видим сега дали вътре има много прах. Ето докъде стигнахме. Има доста прах от цигари, каза, че колегата има. Като цяло сега ще има надолу какво е положението. Ето видите този меко казано мръсен вентилатор. Погледнете какъв е. Леле майко. То това да разбирам 100 Ето видите вентилатора вече е разглобен. Дали не е мръсен, а? Чакай така. Дайте са, колегата ще ви покани от вентилаторчета. Не от това, ама това е от радиатора. То дори не може да се изрине, гледай какво е някакво твърдо. Да, това също е интересно за чистене. Добре, ние се заемаме. Така ето вече, виждате, разгубили сме, вече всичко се вижда през радиаторчето, тук се вижда всичко. Абсолютно, сега ще смажеме самата перка, за да сме сигурни, че няма да бучи. Почистили сме тук лаптопа, но и тук има още малко за почистене с препарат. Сменяваме термопаста, сглобяваме и ще видите финалния резултат. Ето го вече готов лаптопа, чат, ето. Не чувате вече вентилатора, почистене, сменя термопаста, готов за издаване на клиента.